každá chora a som Summer Boy I a se smene този човек странен, не знам откъде се появи и да, сега ще играем, айде идвай. Идвай, бе! Идвам, бе! Сега пускай, давай. И ще ги смачкаме всичките, то се знае. Много сме добри на видеоиграта и ще си взема кнайта. Армор Смит си взимам. Да му е да енчантваме после. Чакай какъв е, да, взимам си кнайта. И сега ще ги убим всичките. Ох, човек, пак ли той е мап, бе? Тук ще наразцепят. Ако поне една победа имаме за клипа, ще бъде много добре. Ама докато ни снимат, сигурно 5 победи сме направили. Да, то. Ясно. Ми то аз ги направих, ма ти не си вярно. Не е вярно, аз всичко направих. Идват ни, рашкат ни, един корашкат ни, а потопата. Чакай, чакай! Кой ни рашка е? Шкат ни. Бягай ти! Аз им раз... Ма не надявай! Лана ба! А, как е по това респект, бе? Как беше? Карай! Това не се е случвало. Това не се е случвало, да. Така, това не се е случвало, нали? Ето го, пак същия мап. Не се е случвало нищо изобщо. Не са наубивали. Това е първата игра, която играем и да. Нищо не се е случвало. Нищо не се е случвало. Всичко е нареде. И момиче ме приби, да, ма какво да се прави. Абе, кога ги разкажа? И аз имам лък. Кога разкажа? А, фак. Ръшкам им. Чакай, не ръшкай! И не ръшкай! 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 Бала, фак! Ара! Умря ли, бе? Стига, бе! Добре, този мап не се боли. Това беше загрявка. Да, тези мапове не са за нас и сега 1 на 0 за тях. Всъщност 2 на 0, 3 на 4, 5 на 0, 1. 2 на 0, ще ги бим, няма се притесняваш. Ще ги бим! Кафе мапа, дай тука печелим. Да, тука печелим. Тука бим. И ако не би, не знам кой ще стане, но няма, ще ги бим. Чакай, много работи. Взимай работи, а ти си батка. Аз не съм чакай, бъд. Чакай, ти каска хубава. Каска? Ма защо? Нямаш ли теж друго дъмто теж, бе? Ми нямам, бе, беден съм, ако повече искаш, бе. А, беден? Хляб дадох заради тебе, бе. Парите си продадох заради тебе. Парите си продадох. Еми да, бе, ти не знаеш се подаряват пари, бе. Така... Ръшка ти не казваш, бе, така. Пап, хеп ми, влизам от задето! Влезнахме от задето, обаче не стана нещо. Петре! Кое? Влезнахме от задето! Добре. Ръшна ти! Добре, това. Това беше загрявка, да, още загряваме. Да. Малко ще ги разбим направо. Да. Да ще ги, направо ще ги отрепим. Ей сега печелим, тая игра е печелим. Да, тая игра печелим. Ако ние спечелим, ние сме тъпаци. Да. И сега ще ги отрепим всички. Абе, ари бе е тъп. Значи пак каске. Значи един лък. Абе, защо винаги каска и лък, и аз нямам нищо. Добре бе. Що винаги каска и лък? Нямам стрели! Имам. Дай ми. Чакай. Може стреля. Давай. Ти още по-малко ми дай! Още две поне. Три. Шест. 16. 18. Rush, motherfucker! Rush! Да, посредата. Чакай, не е бързо, сам си. Да, няма решка. Много страшно, иначе ще стане. А, този. Тези големи батки. Той е голяма батка. Къде ме стреля ти на този кнот, бак, бе? Малец, ще видиш на клипа, къде ме стреля. Вой, видя ли го и тос, къде ме стреля, бе? Вето, стай, че има кнот, бак, въдица.
Не знам, ама то сме стреля на да ни кажем ко. То и аз да ни кам, аз ще да бутна един, не честно, ще да го убия. Ми... Това е тази игра, тук го печелим, ние тук печелим. Тук ако не печелим, да не се казваме Богданко и Пеш. И... Коня Чочо! Не, Чочо! Да, ще го се. Без копирайдове. Да. Готово! Най-накрая имам чест, плейт! След 10 000 милиона милиарда години! Ще ги разтепя. Най-накрая нямам нищо. Сега ако падна, ще учи да накаже Господ. А, виждам един гаден тим, който ще го... А, защо така разкажа? Ме, що не ма чакаше? Щото ще бъде умря този тим! И този тим ще бъде умрен. А, този малък. Това много яко стана, как ме оби на 200 стрели и... А! Много яко стана, просто... Ари, какво ще кажеш да ръжка с мене? Да, ари, какво ще кажеш да спечелим най-накрая една игра? Ами то ти тук пъте, да! Ти ръжка самичък! Добре, взел си кнайта и вече ще ги оттрепим. Ей сега, ей тук печелим, ние тук печелим. Да, тук ще печелим. Това е ако, ако и тук загубим, ние сме ретарди. Ретарди сме, значи. Какви ретарди, бе, брат? А, тиха, дисти! Имаш ли работа? Лаба ли ще ми пускаш, бе? Ма ти защо ръща са, бе? Не си ръщно. Ари, хелп, бе! Ма как те убива, човек? Не знам. То сме ударили 5 блока, май. Или 6. Па, дай! Ко правиш, бе? Ретард! Без да искам! А, без да искаш, да. Щях да ти бия. Ти нямаш шанс да... Ти нямаш. Щях да бия. Щяха да те прибият. Не, щях да бия. Карай. Щях да бия. Няма. Щях. Няма, бе. Добре, този мап е същия, сега ще им ръчна на мидлето и... Не е същия. Почти същия. Имам 3 лъка, да фак. Който ням, един са Power 3, Power 1 и 2 Power 3. Значи една Power 3 и значи малко стрели. Умирай ти. Добре. Това ми харесва, това ми харесва. Хвърлих си ботъл. Ой, ти кой ще стреляш тая? Махай са, е. Аре, бе. Защо не мога да... Има... Добре, да им ръшкаме, да им ръшкаме. Аз нямам нищо, но ще им ръшкам. Чакай, ма. А така, този тя сега ще не ръшне, обаче аз имам... Ръшкаме им. Чакай! Бутнах я! Не знам кой е бутна, нещо стана. Абе да не те пука, бе. Аз се бутнах. Бе, как е бутна ти? Кой заби, бе? Какво стана, бе? Не знам. Някой му взима хилът, бе. Лата, от какво ми взе хилът, смисъл? Не знам, някой му взимаш хилът. Чакай сега. Сега. Масуеген! Нямам чест плит, купрем сега, чакай, идвай долу! Долу на Балкана горе. Не знам какво казах, обаче съм много учен. Аз нямам нищо! Ма и аз, купрем сега, ние нямаме чест плитове. Сними, то ни оставаме нямаме... три тима, които сигурно са на остров. Чакай, ето ги. Виждам всички. Чакай, ма бе! Ай, сай, бе! Бил го. Браво! Чест плейт, тъй. Много съм силен, бе! Аз го убих. Как ги убих ти? Имам 13... Имам 13 такива, значи малко. Дай, бе! Ти беден ще ме оставиш, бе! Значи малко, аз нали ти дадох лък. Да. Ето ги там. Да. Трябва тази игра да е спечелим. Тая игра е печелим. Печелим я. Печелим. Чакай, де е бърза. Де е бърза да я вземем да умрем пак. Не, бе, чакай, бе. Не чакам. Шарпнес 2.
Да, хора, това е втория част от клипа. Имам Fire Respect, имам Fire Respect, лук. Меч де. Хора, това е втора част. Идват ни, идват ни! Колко хора станахме? Фак, ще ме убият! Убиха ме! Давай, давай, убихме ги, бе! Спечелихме! Виктори! Ко стана е хора? Вижте, най! Виктори! Виктори! Това е втора част за клипа, хора. Извинявайте, но... Паднах! Програмата за записване ми спря и да. Уиннахме! Най-накрая! Чакай! Имам 30 000, купувам си кит! 30 000. Ей, най-накрая. Чакай, да си взема соло кит. Ама не, аз си взема за тим, защото вече играем тим, нали? Да играем още 3 игри и да спирам клипа. Окей, само си взема кита. Legendary. Искам го. Yes. Купих го, вече имам 793 парички. Хора, вижте, аз съм хакер. Аз съм V+, и мога да лайвам. Вижте, вече имам insane options. Той флайва. Дъбъл хилт. Чакай, тин. Дъбъл хилт, дъбъл хилт. Вие размазахме ги този път. Да, направо ги убихме. Сега, ако тази игра пак я печелим, ще бъдем много добре. Много добре, много, много. А, влезнаха ни! Какво направи този? Този много добър на видеоиграта. Чехала ми изчезна, бе, а не. Не мога да спя с чехала. Лището ми изчезна. За кое лище? Ами за маповете. Не знам. С чехала изчезна, мое да се представиш. А, чехала. Аз взимам работа. Дано този път да съм с честплейт. Не, ти с честплейт, защо аз да съм с честплейт, нали? Обаче, меч. Ай, печо. Ам кораф меч. Петре, аре. Добре, не, чакай. Имаш ли? За мен има ли? Ми, какъв кораф меч? Имаш ли меч? Имам, ма не кораф. Ми, аз имам много кораф меч. Сега ще ги разцепим. Целятна. Чакай. Ето така се прави. Така, аз мисля тук да ръшна. Чакай, за какво ръшкаш? Така, тъй. Аз не ръшкам, че... Абе, те имат... Ще умра! What the fuck? А, но три съм. Ръшкам им, печо, а не! Не, на малко съм, Вай, чакай. Нямам кирка, fuck. Аз имам начи. Дай. Къде е хвърля? Много хора, бе, човек! Много хора, много нещо. Ами, идват ли? Кажи, когато идват към нас. Ами не, ама се подпукаха много хора. Готов? Имаш ли ендър перла? Не, чакай. Аз съм само една. Аз не съм си го взел. Чакай. Окей, 8. Трябва ми крафтинг. Имаш ли дърво? Да. Паднах! Не, аз сега нямам дърво. Добре, сега ще справя сам. Ако пуснеш нова игра, не знам. Няма да пускам. Споко. Там са ти... Внимай, 4 човека са тука, бе. Убих го! Много лоши хора! Аре, бе! Бягай, този да гони! Кнаут пак! И още един го гони, Той пак ти ретитата отгони, не? Бягай, човек! Бягай, Гошо, бягай! Спря да гони. Ба, друг идва! А, не, чакай! А не, оставиха то. Те се сбиха, давай! Как се сбиха, е? Сбиха са! Идва да ги набия, тяхната баба! Аре! Абе, къв си ти е? А, стига, бе! Добре, последна игра, спирам клипа. Последна игра, защото ние сме много слаби. Взимам си Ендермен. И аз си го взимам. Сега направо да... Аз как се телепортна, ама не, тот... А, аз мах ендърперла, можеше да се телепортна, карай. Едно!
Давай, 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 давай. Добре, сега тук трябва да сме много внимателни, защото ще наръснат бързо. Добре, аз нямам никакви брони. Аз имам. Чакай, НД е така, бе! Окей, те обаче искат да не ръшнат, тъй че. По-добре да... Кой ще... Ръшка ти уи уи. Ре, другите да им ръшка... Другите да им ръшна да е... 100 за ретард. Добре, първия ретард в играта. Аре, защо не мога? Направих път. Чакай, чакай, не е бързо, не е бързо. Не, аз няма да бързам. Чакай, имам такива, ще го избутам. И ся. Чакай, аз... Бил го. Добре. Аре. Целят на. Ръшкаме ли? Чакай, целят на. Къде си? А, аз отивам на нашия остров. А, не точи си. За снежни топки. Топки, да. Пичо, ела, ела. Аз ще мръш на Сендър Перлата. Ма, не е човек, по-добре да учим на Мидъл Сендър Перлата. Добре, ма чакай да ги избим. Да, трябва да ги избим. Чакай, имам по-хубав меч. Имам и лък лад. Ето свали толкова. Кой е Power 3, вау. Той ще умре. Ще умре, ръш. Давай, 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 давай. Цели на слаг, внимавай. Ток, чакай, чакай, ще влезем отдолу тук. Няма кирка обаче. Убихме го, окей. То сме Power 3 лък, аз сме Power 1. Вау. Давай. Ари, печи, идват, идват! Идвам! Убил го. Чест. Окей. Чакай, чакай, трябва... На малко съм, изчакай. Телята слух, телята слух, бе! Флес, чакай, ако искаш, качай към водата. Чакай, тук на цели, аз не мога мръдна тук. Пичо, що вам правил, отидем по средата? Не, чакай, не, ще имаме. Не може човек, то такова... То ще ме... Имам слоунес и гадно става. А пък ние сме твърде много. Служи вода, служи вода. Yes. Ари, идвай на мидъл. Чакай, чакай да убия ония скелетън. Аз стрелям някой. Абе, да, ония е там. Аз го, и аз го спи, и аз го стрелям. Видя, аз стоя по средата. Целят на. Човек, много ме стрелят. Ужас. Не ми казвай, че умрях от един силвърфиш. Май, май. Еми, 2, 2, 15, някъде. Ай, бяхте тъпотията. Добре, тъй. Къде си? Много станахте, много. 4 ти има и сам ти си сам. Карай. Не, чакай. Не бе, 2, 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
Трима остана? Да. Трима. Ма те са тим другите. А не, не са! Окей, ако тази игра спечелим, ще бъдем хайпнати. Аз ще бъда хайпнат. Ти ще си хайпнат. Да, поне две игри трябва да спечелим. Те сбият ли са, ако правят да е? Ами те не се бият, оня там е Full Diamond, оня няма нищо и се опитва да се качи. А, не да, са... е, виждам, аз ги виждам. Сбиха се. Сбиха се май. Ма той има хил от мисъл. Двама станаха. Добре, то се твърде силен. Няма човек. Какво човек? Еми няма брат.